От година рибарския кей в Китен си има и своя емблема – ято диви патици, които са неделима част от пейзажа наоколо. Отдавна свикнали с човешкото присъствие, те не се плашат, а напротив, излизат дори от водата в очакване на внимание и най-вече храна. За тях, освен рибарите, се грижат и всички дошли да се разходят край морето. Ежедневно обградени с грижи, птиците са и доста любопитни. Ние храниме децата, това е почти всеки ден, особено в събота и неделя, по 3, по 4 хляба. Къната тук, който е домакина, който е тук, той ги храни абсолютно всеки ден. Сутрин от 7 часа чакат. И се движат между хората, няма, никой не ги закача тук. Много е хубаво. Преди година броят им е бил 3 пъти повече. Бракониери обаче са успели да избият голяма част от тях и сега ятото се състои от 34 птици. Освен в една от най-хубавите атракции на Китен, патиците са се превърнали отдавна и в любимци на местните. Хората тук са категорични, че ще се опитат да ги опазят. Да си ги пазите ли тук? Абсолютно. Това е нещо, което никога не е имало такова нещо. Ма никога. В Китен и то в района на пристанището не е имало такова нещо. За първ път. В момента вече е настъпил техния размножителен период и има оформени брачни двойки. Въпреки че трябва да отидат в реката, за да снесат там яйцата си, това най-вероятно няма да се случи, тъй като вече търсили затревени места около пристанището. Разказват още рибарите. Така със сигурност броят им ще се увеличи, а нуждата от храна за тях ще бъде по-голяма. Което означава, че те ще продължат да търсят човешката помощ, за да оцелеят и да останат една от красивите атракции на морското градче.